Когато започнах да занимавам с фотография, си мислех, че винаги ще работя в студио. После, неочаквано в един дъждовен следобед в Родопите всичко се промени. Открих, че искам да стигам навън, да бъда сред природата. Но усетно работа и страстта ме отвеждаха все по-далеч. Скандинавия, Гренландия, Исландия, огнена земя, Хималаите. В изминалите 10 години живея в 4 държави по света и снимах десетки проекти. Неотдавна усетих, че нещо ми липсва. Не знаех какво, но сякаш бях изгубил посоката. Прибрах се за няколко месеца в България, без планове да оставам за дълго. Бях се превърнал в чужденец в собствената си страна. Не принадлежах никъде, дори от дома. Все по-често започнах да поемам спонтанно на път. Обикновено дори няма значение на къде. Достатъчно е просто да обикалям. Мислите ми започва да се избистрят тук. Очите ми се отварят за детайлите. И ето ме отново в планината. Всичко си идва на мястото. Дали от тук тръгна вдъхновението ми за всички тези пътешествия? Връщам се в горите, в които за първи път усетих какво да дишам дълбоко. И при реките, в които се учих да плувам. И вече не се чувствам като гост някъде. Най-после принадлежа там, където съм.